Ярка зима! Приятели, в Страсбург съм. Виждате, тук е снежно, тук е красиво и пълно с коледна емоция и еуфория. Следващите дни ще бъда в Елзас и ще опитам най-доброто от коледните пазари тук. Започваме! Идеята на това пътуване е за 2 дни да обиколим възможно най-много от тези сергики, които предлагат всякакви изкушения. Започваме от Страсбург. Бързо метнахме багажа в хотела и се отправихме към централния площад и голямата елха, която се очаква по-късно да светне. За мен беше изненада, че наистина е пълно с хора. Отидохме до едно заведение с надеждата, че ще можем да хатнем там, но всичко е претъпкано с туристи в този град. Събота е и наистина хората са по улиците и се забавляват. Зад мен е един от символите на Страсбург, катедралата Нотър Дам, която е датирана от 1015 година. Много стара, с готически стил, внушителна. Виждате ли тези ангелчета, които малко по-късно ще светнат и ще заблестят? Това е място, което вероятно всеки турист се спира тук в старата част на Страсбург. Целият център е украсен феноменално. Много допринася за хубавото настроение. Тук коледните базари не са не един и два, а вероятно 10 поне и има стотици павилиончета, които предлагат вкусна храна, сувенири и всякакви други неща и нямам търпение пак да вляза в тази мелачка. Наистина, първо се стресирах, но сега вече ми дойде настроението и аз да се слея с тълпата. След малко! Виното е на почет, а по време на коледните базари и празници то, разбира се, е предимно горещо, особено когато човек е навън и да, студено е, както се вижда. Взехме си бяло и червено. Тук много пият бяло, защото си имат прекрасни сортове бяло вино. Я да видим, виждам лимончета вътре. Лимон, подправки и сякаш долавям ябълка. Много е интересно. Миро си взе червено. Някак по-стандартно е, но са много приятни изгряващи напитки. 5 евро е малкото греено вино и го получаваш в такава чаша. После ще си доливаме в нея, ще си доливаме. Хайде! Много рядко се съблазнявам от палачинки на всякъде, може би във Франция има, но си поръчах с масло, канела и захар. Топла палачинка, тъничка. Добре! И за нея... Какво стана? И за нея се чака. Тук за всичко се чака. Направо ми се струва невъзможно влизането в ресторант, но да видим, знае ли човек, може да е щастливата ми година. О, взех си го човечето. Традиционно печиво за тук. Как се казва? Манеле. Хлебче, което е с шоколад случай. Брюш, който е изрязан във формата на човече. Много е симпатично. Това е хубаво, да си пи. Това бяло вино е с анасон. Много е удобно с тези чаши. Дават ти ги при първата покупка и вече са твоя. Има и керамичен вариант. И после пълниш ли пълниш, а ти искаш да пълниш, защото е много сгряващо и приятно. И всяко павилионче си има своя
рецепта. Както виждате, хората ще ме смачкат, защото съм на стратегическо място, но тук всяко едно е такова реално. И това малко отнема от чара на тази коледна еуфория, защото наистина е претъпкано за скоро първите дни на декември месец. На здраве! Взехме си бределе. Така се произнасят, сигурна съм този път. Ето тези сладки, има ги всякакви варианти, цветове, форми, хрупкави, меки, с ядки, без. Всяка година правя коледни сладки, тази дори в Инстаграм споделих няколко рецепти, така че ако се чудите на коя рецепта да се доверите, влезте в моя акаунт. Гран Сапин е зад мен, голямото коледно дърво тук в Страсбург. Виждате ли, то трябва да е минимум 30 метра високо. Селектират го още през март месец, някъде четох, че дори има екстеншъни клонки от чужди дървета, за да изглежда така пишно и величествено. Малко по-късно ще потъне в светлини. Би трябвало да има и музикален фон около него, да видим дали наистина ще е така, както съм прочела. 7 км гирлянди, лампички и украса го обграждат, за да е толкова красиво, колкото го виждате. Вечерната разходка започва с саламчета. Поспахме си, определено имах нужда, никак не бях спала вчера, а и всички тези много хора, шумове. Сега е още по-пълно с хора, но сме по улиците на Страсбург. Ще успеем ли да се преборим за топла храна? Опитахме се да влезем в 1, 2, 3 ресторанта преди почивката в хотела. Пълна града. Никакъв шанс. Всичко е резервирано за седмица напред. Ако дойдете Коледа, предвидете го това нещо. Хайде! Печени кеси, не обичам ги. Най-малката турбичка е 3 евро. Интересно, че тук предлагат и топъл ябълков сок, на едно място видях и топъл портокал. Така и децата и хората, които не обичат да консумират алкохол, могат да се насладят на гореща напитка. Някои му казват елзаската пица. Всъщност е тънко тесто, върху което има сметана, лук и лардон. Или това е едно беконче с повечето сланинка. Много е вкусно и върви добре, предполагам, с пенливо вино крема от Елзас. Горе-долу може да бъде по-добра комбинация. Едвам се доредихме до това място. Всъщност е много голямо и се оказа, че има няколко свободни маси. Супер късмете, честно ви казвам. Направо се бях отчаяла, че ще си стоим гладни и няма да седнем някъде на топло, да пинем нещо и да си поговорим. И да пробваме някой друг специалитет все пак в заведение. Другото, което поръчахме, е Шпеция. Все пак сме сравнително близо до Германия и тук влиянието и върху храната е осезаемо. Шпецието е като паста. Към него има пиле потънало в... Да, не си не потънало, в бял сос, който е направен с ризлинг. Ако в Бургундия коклова се прави с пино нуар, тук използват много ризлинг, който е предпочитан сорт. Почти приключихме днешния наистина интензивен и пълен с народ ден. Много е впечатляващо това дърво, вече няма музика, която да се чува, но лампичките са светнати, както и с целия град и наистина атмосферата е като се носи в фриската за Хензел и Гретел. Някъде бях чела, че в миналото тук хора, които имат повече възможност, са оставили различни подаръци и предмети за тези, които нямат толкова възможност. Към днешна дата тази традиция няма, но пък има павилиончета, които предлагат различни стоки и храни с цел благотворителност. Толкова за днешния ден. До утре!
Страсбург, Франция. В момента съм в малката Франция, така се казва този квартал. Пти Франс. Много е очарователен. Пълно е с стари къщи, доста добре запазени, повечето от тях са превърнати в ресторанти и типичните за тази част на града канали. Всичко е в коледна премяна, много е красиво, уличките са с кълдъръм и се усеща една такава средновековна атмосфера, която е запазила духа, но вече е завладяна от туристи. Може да видите от дясно на мен, от ляво на мен и вероятно зад мен колко много хора чакат аз да се изпаря от това място, за да дойдат те тук и да се снимат, защото да, отзад наистина очарователно. Бягам, защото бяха твърде търпеливи, много се интересни. Елзаски, нека го наречем кекс. Има го във вариант да е по-твърд, глътен и по-пухкав. Аз ще си взема от по-твърди, защото попаднах в магазин, който правят за неечински. Вижте ги тези големи хлябове. Много прилича на джинджербред. На мен е тесто, в което има много поправки, може да има и различни други аромати. И винаги е с тъмно кафяв цвят, защото често слагат и мелас. Може да купите винаги. Сега си взема по-твърди. Обикаляме пекарните с Миро и всъщност сме се запътили към един магазин, който мерехме вчера. Там ще си купим керамика, както и да е. В тази пекарна тук си взех традиционно елзаско печиво. Гилков се нарича, изглежда по ето този начин, с бадемчета. Тестото е като за козунак, бриош. С масло, има бадеми, може би стафиди, да, точно така. Оп, падат му бадемите. Пече се в една керамична традиционна форма и не би трябвало да е подсладено, но виждам влакно. Така да видим, текстурата е доста приятна и между другото, макар че изглежда обемно, това е малкият вариант, е много лекичко. Усеща се аромат на масло и е много приятно, като хлебче, не е като козунак да е сладко. За първ път го опитвам. Има нужда от допълнително, може би, масло и конфитюр, за да се капа ето така, но е толкова леко като перушинка. И бадемите крупат много приятно. И някак си така е по-силно от мен. Когато има керамика и вкусна храна, направо поудявам. Умишлено не си взехме много багаж, само с един ръчен багаж по-голям. Пътуваме и двамата, зима е и не знам как ще сместим покупките, но съм щастлива, че си ги взех. Хайде! И 30 на обяд, пазара преди малко отворил и вече е доста оживено тук. Аз трябва да кажа чао на Страсбург, имам 20 минути да се изнеса от хотела, да си изпия бялото топло вино и да се кача на влак, защото следващата спирка е Колмар. Граче, известно с коледния си дух. Чао Страсбург, хареса ми, беше претъпка, но ми хареса. И пак бързо оставихме багажа в хотела, пихме по едно кафе. Много приятно хотелче и цветно, сигурно ще покажа малко от него. Излязохме навън директно към пазара. Тук пазарите в Колмар са 6 всъщност. И следвам ето тези табели. Тръпките ще ме заведат до пазара. Елзас е известен регион с предимно белите си вина. Ризлинг, пино гри,
Гевирус траминер, все сортове, които са на сърце на мен. Харесват ми тези бели сортове. Намирам ги за вълнуващи и доста интересни. Тук започвам обиколката в Колмар с чаша Ризлинг и взехме нещо също интересно. Гроздов сок, който е за деца или за тези, които не обичат алкохол. Какъв хляба, гладна съм. Шукрут, кисело зеле с мръвки. Елзаски специалитет. Киселото зеле е финно нарязано. С сушено месо е в случая. Ето го, има парченца, виждам ги. И цяла една наденичка. Топло е мазна и леко опушена. Пръска чак. Толкова е сочна. Спираме да снимаме, защото и Миро е много гладен. This one is very nice when you drink champagne, Cremant. This one or this one? Магазин за сирена, истински рай, прекрасна съм, изборът е труден. 15 months old, very creamy, delicate. Кратка дрямка и си я дадохме на топло в хотела. И си казахме, хайде, вечерна разходка и обикаляме с пазара. В момента е 8:20 и всичко е затворено. Има хора по улиците, заведените за щастие работят, но павилиончетата от коледните базари не. Това е лека неприятна изненада за мен, защото очаквах да кажа подобаващо чао на Колмар и коледния базар, но това няма да се случи за жалост. Но пък попаднахме на страхотен магазин за сирена и цялата Мираница сега е пълна с големи тлъсти парчета сирена, които чак и следващата година ще ме радват. Така че всяко зло за добро, опитах доста специалитети от коледните базари. Сега ще си разходим из една част на града, която се нарича Малката Венеция, в тази посока. Хайде след мен! Все пак намерихме нещо, което да работи. Марше Гурман. Или гурме маркета, който е точно под Виенското колело. Губят ми се думите. Виенското колело е наистина внушително, вижда се отдалече. И тук има разни сергийки. Сега ще се разходим. Ламбе. Този път гратине, запечен с сирене. Хайде, хайде. Докато го донеса до тук, вече истина. И дегустацията продължава с алзефлет. Картофи с някакви меса, сметана, вероятно сирена. Към тях салата. We'll be right back.
ти. Мерси, мерси. Добро утро. Днес имам рожден ден. Между другото, ставам на 36 години. Кога излетя това време, нямам идея. Повода за пътуването е и това по някакъв начин. Последните години много ми харесва да празнувам рождения си ден, когато съм на път. Защото Лора е Лора, когато е на път. След закуската е време за кратка разходка и това ще е финалният ми престой тук в Колмар, преди да се кача на влак. Но хайде, нека да видим утредните улици на Колмар. Колко рано сутринта е? 9:20, делничен ден, понеделник, 4 декември. Але! Това пътуване определено ще бъде запомнено от мен, приятели, с опашките пред заведението, дори сутрин. Сега минахме през едно симпатично кафене, отпред имаше табелка, че е компле, всичко е фул, фул хаус. И трябва да си чакаш навън, ако искаш да пиеш нещо топло. Тук на този салон за чай не прави изключение. Хора чакащи отвън на студено и вътре е пълно. Дали заведенията са прекалено малко, дали туристите сме прекалено много, нямам идея, но май е така във Франция вече. И в Париж беше подобно. Така че, ако сте си набелязали някакво място за хапване или пък искате да посетите по време на коледните базари тази част на Франция, резервацията е задължителна. За хотелите да не говорим. Месеци преди датата, на която сте решили, трябва да запазите, за да имате късмет. Ние го направихме, мисля, 2 месеца предварително и почти бяха разграбени по-достъпните хотелчета. Хайде, разходката продължава. Стига лирични отклонения. Сутрин е, доставките текат, голямо бушче минава и дали ще разпръсне тълпата зад мен, пряко от мястото на събитието, предава Лора Найденова. Бяха се наредили над 10 човека, които се изчакваха, за да се снимат на супер популярен спот тук в Колмар. Това беше краткото ни излъчване от мястото на събитието. До скоро! Снимките продължават, не се смей, ще се клати камерата. И аз съм го правила, но някак си днешния ден не си представям да се редя за снимки, дори на толкова красиво място. Очарователно е да се разхождаш с старата част на Колмар, сякаш стария средновековен дух все още някъде витае. Но е пълно с украса и модерни елементи. Телефоните са навсякъде. И Сири помагат. Бартолди е създателя на статуята на свободата, която се намира в Нью-Йорк, Съединените щати. А Колмар, където съм аз в момента, е родното му място. Тук някъде има и къща-музей на скулптура, но ние няма да имаме време да я посетим. Либерта! Направен е в Incredible India. Обаче, много ми харесва и си я взимам тази звездичка. Всяка година трябва да има нова коледна играчка в дома. Краткият ми престой в Елзас, Франция, се изпари като предколедна снежинка. Един миг, едно мигване и хоп, време е да си тръгвам. Много ми хареса и със сигурност бих се върнала. Надявам се видеото да ви е харесало, но то не свършва тук. Защото следващата спирка е Германия. Надявам се двата влака, които трябва да хванем, да ги хванем на време и всичко да е точно, защото след няколко часа трябва да съм Баден-Баден. Как звучи само? Баня-баня! Хайде на баня! И Баден-Баден. Добре, че няма хора наоколо. Сега ще видим какво правим. Отиваме на спа. Какво друго да се прави в студен зимен ден в този град? Да се потопим в топлото.
Баден-Баден има такива заключалки, може да си оставиш багажа. Ние сме само за няколко часа тук и отиваме по задача с Пато, но това е удобен вариант. Големите са по 5 евро, има и по 3 различни цени са. Много е удобно да си оставиш багажа и да се разходиш из центъра на града, но тук тръгват и автобусите. Както за летищата, така и за градчето Баден-Баден. Всичко е измислено по-немски. Много ми харесват тези хора, колко са прецизни. Почти бих казала и подменена, със сигурност, освежена се чувствам след краткия престой в спато в Баден-Баден. Много хубава идея преди полета да влезем в топлите термални води. Там, за щастие, снимките са абсолютно забранени. Има участък, в който се влиза без дрехи. Голям сектор, само с сауна и парни бани. Влязохме и там за пръв път се потапям в такава атмосфера. Мисля, че ще се притеснявам заради някакви предразсъдъци, но не беше така. И бях в първородния си костюм. Чисто гола за рождения си ден. Много добре се почувствах в това спа, водата и сега съвсем спокойно ще се кача на самолет. Надявам се, приятели, това видео да ви е харесало и най-вече да ви е заредил с приятни емоции, коледно настроение. Елзас е страхотен френски район, бих се върнала по друго време, не знам дали някога ще повторя по коледните празници. Супер красиво, едно прекалено оживено. Ако не сте готови да поемете всичкия този стрес и някое друго рамо, което се забира в гърба ви и часове и опашки за чакане на всичко, нямате проблем и го посетете. Но помислете два пъти преди това. Иначе страхотно беше, вълшебна атмосфера, така че пожелавам ви весели празници, всичко най-добро и най-вече да бъдете здрави и да пътувате в България и по света. Знам, че най-добрите приключения и най-доброто предстои за нас. Аз съм Ора. Чао, до скоро и приятен път!